Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и в днешното видео ще си поговорим малко повече за моята равносметка за 2019 година, за ползите, които извлякох от всичко, което се случи, което бих могла да ви дам като съвет, неща, които съм си извадила като методология и начин на поведение. Ще започна с минималистичният начин на живот или какво предприех, какво научих и какво мога да ви дам като съвет от него. Първото нещо, което така ми прави впечатление, че следвам като тенденция през цялата година, е именно за да спра да си купувам вещи, да спра да си давам парите за неща, които всъщност не ми трябват, които не са ми полезни. Реших, че за мен ще бъде по-добре да влагам всички тези средства в преживявания, като под преживявания имам предвид пътувания и посещаване на културни мероприятия, като театри. За мен това са от една страна хобито, от друга страна начини да опознавам и да научавам много повече, отколкото просто си дам парите за някоя вещ, която ще използвам за някакъв по-кратък срок от време и която всъщност не ми е толкова необходима. Така че ако вие сте фенове на пътуванията, например, ви съветвам да инвестирате в самолетен билет или просто да си заредите колата и да отидете до някой град, който бихте искали да разгледате. Също така, ако не обичате да пътувате, просто си дайте парите за някакво изживяване. Може да не е театър, както е в моя случай. Може да бъде за това да отидете на спа, да отидете да си направите масаж, като това ви съветвам да се превърне в ваша традиция, примерно веднъж месечно да го правите. Изобщо да е нещо, което ще ви поглези, нещо, което ще бъде хубаво преживяване за вас и ще дадете парите си с удоволствие, но ще получите някаква награда в замяна, някакво преживяване, което не е само моментно, защото когато си купим дреха или грим, това е едно такова моментно щастие от тази покупка, докато ако инвестирате парите си в нещо, което ще ви донесе по-дългосрочно удоволствие, като пътуване, като на начин вие да се поглезите, като това да вложите в образованието си или в някакъв курс или в нещо, което ви развива, тогава удоволствието и удовлетворението от тази инвестиция ще ви се върне и наистина ще си е заслужавало. Второто нещо, което направих аз и което следвам вече през цялата година и смятам да продължа да следвам, е нещо, което знаех и отпреди, но не го възприемах като нещо свое. Въпросът е, че слава Богу сега започвам да го възприемам и определено усещам позитивите от него, а то е: да, купувайте си неща, много е хубаво човек да има възможност да купи нещо за себе си, което ще го направи щастлив, но това, което направих аз, е да купувам по-малко, но по-скъпи и по-качествени неща, вместо да купувам много наброй неща, които уж са ми потребни, а всъщност се оказва, че по-скоро ми вредят, отколкото са ми от полза. Като тук визирам и дрехите и най-вече визирам козметиката, и бялата козметика, и декоративната козметика, тъй като преди наистина не си давах сметка, че давайки по-малко пари за даден продукт, всъщност не само, че си давам парите на вятъра, защото ако не ми хареса, ще си купя нов, защото не е толкова скъп и просто ще продължа да купувам, което е и харчене на пари, и в същото време не ми носи никаква полза, напротив, вреди ми, защото голяма част от тези продукти претендират за качество, което не притежават и всъщност по-скоро ми вредяха и на кожата, и на косата, и честно казано, това много ме ядосваше, много ме депресираше. Бях започнала да вярвам и вярвам години наред, че аз имам лоша кожа, че ногтите ми са тънки, че косата ми е еди каква си изтощена и така нататък, а всъщност се оказва, че продуктите, които съм използвала, са ми вредяли много повече, отколкото са ми помагали, и това е довеждало до това аз да съсипвам своята кожа, да съсипвам косата си, вместо чрез това, което купувам, да й помагам. Третото нещо, за което си дадох реална сметка тази година, не е нещо, което не знам, по-скоро не съм осъзнавала толкова реално, е именно много да мисля в какво влагам парите си, т.е. дали покупката, която правя, дали парите, които давам, отиват за продукт, който искам да виждам на пазара, който искам аз да използвам, който искам
хората да използват или отиват за продукти, които са посредствени и които по-скоро не бих искала да виждам на пазара. И може би откакто осъзнах, че голяма част от парите си съм давала за неща, които не смятам за полезни, не искам нито аз да употребявам, нито хората да употребяват, защото имат негативно въздействие, защото са вредни, защото дори не знам защо са на пазара с чисто някаква комерциална цел, някой да печели от тях и някой да се убива в фабрики, за да произвежда нещо, за което не му се плаща и нещо, от което хората нямат нужда и биха живели по-добре без него. Затова съвет, който мога да ви дам е, когато си давате парите, мислете дали ги давате за продукта или за услуга, независимо дали е козметика или храна или дрехи или някакво преживяване, дали ги давате на продукт и на хора за този продукт, които създава този продукт, за да бъде в полза. Да, те ще спечелят от него, но ще спечелят и ще са дали нещо от себе си за хората около себе си, така че те да имат полза от това, което те са създали, или просто са го създали, за да правят пари от него, без изобщо да им пука дали това нещо е полезно за хората, дали им вреди, дали им помага. Четвъртото нещо, което направих, мисля, че вече ви споделих в едно от предишните видеа, е да търся много по-задълбочена информация за всичко, което купувам. Отново, кой стои за този продукт, как се произвежда даденото нещо, то изобщо полезно ли е, какво ще ми донесе, дали от дадения сайт вече някой мой познат е поръчвал, доволен ли е, как стоят дрехите върху него. За да мога да бъда сигурна, че мястото, на което ще си дам парите, ще ми донесе удовлетворение и ще получа продукт, който наистина да отговаря на стойността, която аз съм заплатила за него, а не просто аз да съм си дала парите и да получа нещо, чиято себестойност е много по-ниска от това, което съм очаквала, и да се чувствам излъгана, разочарована и това нещо да ме депресира, че едва ли не аз съм някаква глупачка, която не знае как да си инвестира парите и за какво да ги даде. И петото нещо, на което всъщност ме научи минимализма, дори не знам точно как да го формулирам, тъй като то е по-скоро едно такова усещане, че човек трябва да прави това, което смята за адекватно за себе си, по начин, по който смята, че е справедлив за него самия, без значение какво си мисли, че хората биха си помислили за него, защото в повечето случаи ние имаме много грешна представа за това какво си мислят хората изобщо и поради някаква доста егоцентрична причина свързваме всичко, което правят те, с нещо, което нас ни засяга лично, което в повечето случаи изобщо не е вярно. Всеки един човек си има достатъчно неща на главата, за които да мисли и за които да се притеснява. И това, че по някакъв начин ви е репликирал, това, че по някакъв начин негово дадено поведение в случая, в конкретния момент е касаело вас, не означава, че то като цяло засяга вас, просто вие сте се оказали в неподходящия момент при този човек и той си го изкарал на вас, което не означава, че ви мрази, не означава, че има нещо против вас и дори да е така, всъщност това не е ваш проблем, това си е изцяло проблем на човек от среща, че той има проблем с вас. Така че това беше едно от нещата, които така много исках да успея да. От които много исках да успея да се абстрахирам, просто да ги виждам, да ги усещам като моменти, в които мисля, че някой има нещо против мен и че с неговото действие се опитва нещо да ми покаже. И да знам, че това си е специално и лично в неговата глава и не би трябвало изобщо мен да ме касае по някакъв начин. И за да не стане това видео безкрайно дълго, мисля да го разделя на две части. В тази част ще остане всичко, което научих от минималистичния си начин на живот през последната една година. И в следващото видео смятам да включа нещата, които съм си направила като равносметка за годината, спрямо целите, които си бях поставила, изобщо спрямо цялостната вибрация на 2019 година, какво ми донесе, аз как се справих с него и какво е финалното ми
отношение към 2019 година. Ще се радвам да ми споделите дали вие спазвате някои минималистични принципи, дали са ви полезни, какво смятате за нещата, които ви споделих, изпитвали ли сте нещо подобно и ако да, наистина ще се радвам да ми споделите вашият опит, тъй като винаги ми е полезно да черпя и от това, което другите преживяват и което те могат да ми дадат като съвет.